Видеомечев Продакшн. Музикален подарък за Валери Скалата от Търнак, Германия. По случай рожденият му ден от съпругата Биляна и неговите синове Искрен, Борис, Ахил. Честит рожден ден, Валери, скалата наша здрава. Здраве, дълъг живот и сила, сърцето ни за теб пожелава. Бог пред теб да отваря само чисти пътища, да те пази от лошо и да те закриля в трудните нощи. Нека късметът и радостта никога не те оставят. Бъди ни жив и здрав, това е най-голямата ни благословия. Татко Валери, ти си мъж на честа, ти си нашият гръб. Германия е далеч, но обичта ни няма край. Твоята Биляна и момчетата ти златни благодарят за помощта. За бащината далечна закрила, Бог да е с теб, скалата наша. Много е тежко, тате Валери, че сме разделени по света. Ти си там, сам и работиш, за да имаме ние тук добри неща. Парите се печелят, но не могат да купят една прегръдка. Жадуваме те и ни боли за теб, мъчно ни е, че си далеч от най-скъпото. Но чужбина е временна, а ние сме твоята вярна съдба. Твоята съпруга Биляна те чака, чиста душа. Искрен, Борис и Ахил се гордеят, че имат най-добрия баща. Никое разстояние няма да изтрие това, което си за нас. Всеки ден се молим твоя силен глас. Ти си коренът наш, ти си мъжът Валери Скалата. Благословен да си днес и винаги на тази земя. Татко Валери, ти си мъж на честа, ти си нашият гръб. Германия е далеч, но обичта ни няма край. Твоята Биляна и момчетата ти златни благодарят за помощта. За бащината далечна закрила, Бог да е с теб, скалата наша. Честит рожден ден, Валери Скалата. Нека Господ Бог върви винаги пред теб. Обичаме те, жадуваме те и те чакаме у дома. С цялата ни обич, Биляна, Искрен, Борис.